Албени турци гонеха и ние сме се покрили. Ай, диги, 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 дядовите добре ви песнахи. Ай, диги, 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 те били много работни. И така вашите аплодисменти, и нека да им пожелаем и на тях много успехи. И както своите приятели и колеги от Бенелин да се завърнат с златни медали от следващите представения.